θα βλέπεις να με κλείσεις τρίμα κατ' όχι νόησκα. Για βλέπεις τρίμα να πω. Σκόκιμσε, τσέσαι σου. Νίγει τρέτη. Φτώρι ήταν είπε, φτώρι. Τρίτη να μάτα πούς είναι. Ας αν πρέ. Няма да реча педал, защото да не измънгаля майка му. А? Ей, Томимаре! Каже! Този си той. Не. Чакай малко, че много неудобно ми стана. О! Fuck you, fuck you, fuck you! Ти нищо не направя, брат! Как гледа стрима, бе? Я да пиши в чата. Брат, ти не са. Че прави нещо. Те че да виждаме коментарите. Педал. Thank you, thank you. Very much. Fuck you. Писах тройката на клавиатурата. Много. Много са, те са най-сложни настройки. Видях ми, чунка и разки настройки. Боже, ти ти уже как разбил толкова? Е, сложи се. Е, какво опитам? Брат, знам, че са супер гантен, знаеш колко ми е удобно. Удобно ли? Наляво, наляво се, наляво се мърдам с аут, а надясно с едно копче на мишката. Майко! Не мога. Не, аз съм дед тука. Да, може. Хил не са, да. Ех, че не можах да стрелна. Между тук, ако бях убил направо, не знам. Ако тъм бях убил тук направо, не знам, брат. Че съм проиграч. Доле кучето. Какво са написал? Какво са написал като заглавия? Стримче, а не стримче. Е, аз защото бързах. Давай. Ела, бързо, че ще бъде бил. Не. Как така?
Da, slabak. Evo jedno felon tam je, ko sem slabak. Se heališ. Stoj 10 glava, oh. Brat. Stoj 10 glava. Už 3, k smet. Ne boj se, se tým čašu dom. Аре, напред нещо интересно е, брат. Слабак му века. Ми, като съм слаб, не да ми гледа това. Не, тук не съм много слаб, брат. Какво правя? Не. Върви са хилва е по-то полезно за здравето. Ти не си ме хитнал. Сериозно, но... Нещо върви отдали някой хил. Я ти мръшка, я се не мал. Казах ти. Ако ми си ми казал, бе, тапана? Ева. Това добре, че мога да стрелна. Че имам патрони! Още две рипи са. Да. Гледай, брат, той брат ти може да потвърди, брат, че се опитах да стрелям. И път, дължи в тебе ми беше всичко. Пълна излагация. Колко ти набих? О, за да се хилваш, не е малко. Няма пак. Дет ли? Къде ти да направим? Той ми слаб си. За това сме равни, нали? Значи ти си слаб. Да, сега на открити. Що бе? Сега не мога да биеш. Не ми дава дедица, не ми дава дедица. Е, това не ще ти слайки на обзор. Ай, гане! Е, бабо ти е дито! Какво правя, бе, брат? Ето, кой ти каза? Майка ти е. Аре, брат, няма да дориш ти яръж. Не мога да идти. Ето, ти че не можеш, не значи, не играта не ти разрешава. Е, да, не ми дава. Ко прави са? Не! О майко, тук ми върза! Чао! Ало? Ало, да. Чакай, не би да седнем да идем.
Če sa ja te razcepim malo tebe. Dobre. Ej, imaš tele vključ? Ko? Аре, остави маса хилна, брат, това е полезно. О, къме! О! Наби ми 200 пича. Това беше толкова клеле, колко лъг беше. Между другото иска да направих една бърза игра, но не просто. Нали го знаеш? Она е простия брат. Дето имаше един гордо като мод на креатив. Само че дето беше като в Battle Royale. И разни там. Ей, не то. Не то целих. Не ма беше. А, и това. И го играх, брат, не иска там само хейчоти, брат. Бих само с... Така, с хантинг. Брат, не знам. Я обичам като гледам там стаичката и затваряме вратата сам. А, аз по най стаичка, брат, най мраз да влизам. Ти не се опитва да влязат, аз ги хейчотвам. Ева. Бате, що е толкова кринч? Знаеш какво значи кринч, бе, брат? Да. Какво означава кринч? Гнусно, някакво тъпо смотано. Да. Е, кое ме гнусното, брат, да ти бие 200 и 100. Е, знам тъпо. Що, нека си рам по-бра от тебе, но не биеш ни си. Пазър, дием всичко. Аз съм се подобрил, ема. Не. Ти къде си, бе, пич? Никъде. Добре, че стреля. Добре, че стреля помпата. Добре стърля помпата. Ай по-сейв дора, че ми трябваше после там. Сейв дора, глупости, няма да цъкам сейв дора. Купрям се. Как ме изпревари? Как ме изпревари? Как ме изпревари? По-добър, стана по-добър, брат си, брат. Той брат си преди беше по-добър. Е, бе, чуй сега, какво ще като? Чули, чули? Чули, бе, тога начукам. Да, бе, сега ще ме бариш. Майка ти да еба, устата да еба. Не. На колко стана, бе? На... На 30. На 30 си останал. Брат, знаеш какво ме е въпросът, че майци набих 90 след 100 след 20 кирка, ма. То добре, че играта не е траш, нали? Добре, че е доста качествена игра. Да, бе, мате се 100. Де, бе, мате, бе, как хитва? Помогите се, бе, бе. Горя! Как си я отисна с 90 грама мамишка? Ай че, я те хитвам с 100 грама мамишка, бе. Аз съм с 50 грама. Аз съм с горя с. Горя с не 50 грама, а 65. 75. Бабе, брат, не знам, не ме интересува. Ела се, ела. Там дебел си. Мерси, мерси.
Ца! Фу! Не хитвам просто. Не мога да хитвам, иначе съм про плеер. Про плеер, който не може да хитва. Аз ако мога, аз принцип. Дай мек по плеер сам в бюденето, креци фуаро. Аз тук си избягам малко. Малко почивка. Е, да. Някой е кракнат? Ти ако не хи... Ти ако не хи, дешема си ти? Мерси, мерси. Мерси! Мерси, айде чао! А то между другото ти кисиш много сега. Тука нямаш какво да направя, така си бях дед. 50 пъти да пропускам! Ой, ой, просто перфектно. Например, беше по-зле, ще изкърчих им пълните върху тебе. Преди бях по-зле, да. Еби, аз... Ма сега играх един мап да се подобрявам, има. Еби, забеляваш това, като... Какъв е той Т-14, сега какво пращам. Не, ох, мерси. Майко, така колко слабо го изиграх този рунд. Просто нямам да мя. Кое викаш? Готов ли за 200? И за 300 ми то. Ако не хита, няма да съм аз, нали? Да, да. Може да помоля, да не се качулиш по мене. Не, не, не можах, брат, тъпата помпа се презарежда. Не. Тъпата помпа се презарежда 5 часа. Исках се презарежда, брат, си набия на 200, ама... Да... Чао, че аз не знам какво правя вече. Дай са, ай пикваме. Ай пикваме, чакай. Няма стреля, бе. Да, ще пикваме ли? Чакай. Какво правиш бе, човек? Пикваме ли? Абе то пих бе, човек. Това ще видиш. Чакай. И аз качай? Чакай. Чакай. А, има сърф включено ще. Как бе? Как го направи това бе? Чакай се, чакай. Така? Чакай бе, чакай бе. Така. Абе, я спик няма. Е, чакай. Не го труши. Оф, кракнат. Еба. Дед. Добре, ще съм спомни. Ей, Шарал, чакай малко, ти не го брем. Брат, и сега си спросих хита. Да, ма, че смешка. Изпросих ли го? Изпросих ли го на мисто, бе? Ма не, брат, ти...
ти не ма чакаш. Аз трябва да чакам с... Колко да чакам? Си правиш настройките, но не. Дай са. Дай бесемка. А, играй нормално. Дай бесемка. Бесемка? Махнах я. Аз не мога да видим. Ще връчат копчета. Си препал, кой е църта, е брат. Чеки, не уби. И то. Падай долу! Ти ли нерви бе брат ми, ти ли нерви, а? Бе, от една ще се хилва. А, what? Как стрелнах? Не, какво правим? Браво. Ти е добър, че не се правим случва с помпата. А, това? Играй мъжко, бе. Да. Е, аз женско играм, бе. Или детско. Не, в смисъл мислиш, че можеш да играеш с помпата, да забравя, сочиш някой път. Ай, ай, няма да коментирам. Е, ако идеш да играеш с МК, добре? Не си играе, не, не е този кучер. Спокойно, Дитара. Просто перфектно. Бе, да съм взял почти никакъв демидж, той почва за хила. Да, ако имам патрон шоу. Бех на 200! Ама ти му цели първи. Да фанем джойстика сам ми, кажи да... Че както ти скаш, ами ме се едно. Дай сам фашам под джойстика. Не, ами го фашам, игра ми се малко по-трагър. Че и са. Значи ти не само макро ползваш, а и хак даде. О, беги чуйтър. Беги бургеровата. Между другото, питай брат на стрима в момента ти биг 200. Тук ти биг 200, ако не ма беше оцелил ти биг 200, питай брат. Кажи му, че много си слаб. Какво?
А я там выключил. Скажем в директе. Не слаб, не брат ти. А, ас, ас, ас. Не, не знам кой. Да, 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 на едно кръв. На колко са най? А, не едно, не едно! На едно кръв. Аааа. Почвам да бием с пикак. Пикак смалт! Айде да видим пикак смалт. Да почвам ли трехар, да? Обуси. Айде да видим трехар, да. Какво правиш, бе? Ти нормален ли си? Към трехард мото и не мога цели. Какво дали искам? Едно в едно. Ами не знам дали ще мога ако сега. Нещо май не хитиш, а? Не, аз съм на едно. Ако дойде сега може, ама иначе после не знам. Чай, че тук гледам телефона чата. Много се фимираш. Ай, две. Доста ли ми наби? 160. Питай, брат, стой, чекай. Ако следите днеска... Няма проблем. То ми бавиш се. Знам. Знам, добре, вече знам вече. Да. Само така не си помисли, че стане. Къде сте шотвате? А, не! Не! Къде са ти шотвате? Къде са ти шотвате? Що? Вие от Мимара на този чата да прияде до Мърдай Маркет. Ото Мимаре? Да. Передай на някакъв педерас в чата да му ебеш майка. Що пък? От на... от тега... Не, Макеев пича. Не, Макеев пича. Лежа! Глава. 80 глава. А това, чакай малко, не ме би. Ей, я ви таки играм. Браво, не ме би малко. А? Не знам, я викам сега играм малко. Пиш това ти ли си? Чакай. Кой, как ти е Ника? Я го напиши в чата. Не ви, бе. Ми... Абе, тапанар. Напиши никога в чата. Ако ме убиеш, нали знаеш, че ме взят настройките, ще се кикна от партията. Ако видят, че ме взял още една стена, ще те размъжа. Да, взем. Ети, сега ще видим. Какво прави Галева? Никой не.
Часове, брат. Аз не мога го намеря. Виждаш се ти, защото аз не. Да вземе ти. Най-горе. Ето си ики фике. Какъв фики, бе? Ти си фики. Ти си голема. Мерси. Петя. Едно, две, три, четири. Аха. Инвайтам. Ела те държа. Ела те държа. Чакай малко. Колко още трябва да чакам, бе, бате. Аз се... Я почти корения, бе. Ела. Ти тук. Ай. Чистко, чистко. Къде, бе? Вгоре съм, бе, мой. Е, тук, ела, ела се държам. Тук, си тук. Една секунда не мога да задържиш. А, така, добро. Майко, проиграч, ела аз да задържа малко. Идваш ли? А, така, сега пущи макото и задържа, така. Дай макото. А, така, а, така. Ела, ела. Чай, че нещо засича. Бъри пак. Яко макро, бе. Няма макро, е мой. Ай, влизай хрити, бе. Ще гарям бокс пи в пита. Пич, ако искаш нещо да кажеш, пиши в чата. Ако няма PlayStation? Не, той кажа, че няма. Я танцувай нещо, приятел. Какво танц имаш? Кой ти е най-мочи танца? Не е зле. Я вим. Къде? Бе, тук хъпна ли, бе? Е, не, брат. Абе, искате ли детрън, бе? Не, я пиши, пичкаш ли детрън? Я има един 200 лева, сега ще ви го пусна. Абе, пускай колко детрън и са бе. Абе, колко ти си минай колко детрън? Ще минавам аз колко детрън. Май не го то седят. Той колко не му оправи детрън. Не, пиши бак ту хъп. Пиши бак ту хъп. Ела в детрън малко, да цъкам детрън. Ай, кой го мине първи, печели. Не знаеш, че ще печели мод, печели мод. Какво ми печели? А то дава ли някой да влезе защо? Що аз ми направим? Саша ни... Багнава Саша ни даде време. Ето. Чакай. Аз стартвам. Пича да влезе. Пича да влезе, чакаме пича. Кой такова? Кой мине първи дед тръна, смисъл аз или той? Печели мод, искаш ли? Какво печеля? Мод. Какъв е той мод? Е мод бе, мод YouTube по канала ти. Е, хубаво е. Който спечели го последвам, ще го последвам. Чакай, ама трябва почвам от... Ай, давайте, аз вече го минавам. Е, чакай, кажи му да той справя, бе. Е, той пече вече е пред мене. Е, мод тръгна първи. Кажи му да се върна първо. Кога да се върни, бе, брат, ние вече на 6-то ниво. Ама кажи му се върне първо, че отърна първи. Добре, да чакайте ме на 6-то там. Кажи... О, добре. Бате, да чакайте ме, бе. Пич, чакай го, пич. Не тръгва. А, ти умра ли, бе? Чакай. 3, 2, 1, давай! Аз ще го минавам. Ви там състезавайте. Да, аз тук по принцип, ако стъкна някъде, не знам. Майко, умрях. Секрет му грава май инвайт, ай ще го инвайтим него. Ай, момчета, ви сте нормални. Кипа си много нормална. Я се читвам, Ти си луд. Ти си просто луд. Не мога, брат, не е байтал. Спочува, тук е град за гифт. Как ще умреш на най-лесото ниво, бе, брат? Е, лъзгам се! За ако се лъзгаш, прекалил си с... Какво... Не, бе, момчета, вижте как съм... Опа! Тука губим.
загубите. Брат, ти ниво е най-лесното. Брат, ти ниво съм го спидрънвал. Давай, давай, давай. Брат, да мърко чакам. Беги, беги. Е, добре. Що не искаш? Тук сега купича обърка пътя направо, не знам. Ти че съм аз, нямаш. Майко. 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 А, тук умрех. О, тоя пич е много напред, е много слаб. Пич, чакай го, ай. Пич, чакай този. И чакай... на утрена, и чакай ти го да почне на ново, защото като гледам той ще има да го чакаш. И чакай го. Мене ли да ме чака? Еми чаката бе брат, какво даваш зора, аз тук ще си минавам от заради Трана Фри. Чака ли ме? Ми сигурно да чака. Аз къде мога ти кажа? Ел, каджа на каджала. What? What? Чакам, чакам. Чака ли те? Дай, 3, 2, 1. Е, сега вече се почваме за... Цъп. Стаж да не му уби. Спидрънвам, момчета. Много спидрънвам. Аз съм бит. Ай стигна се пак ти, бе. Нали си големия детран играч? Корк минава. Корк детрана. На девето стигнах на корка. И си мислиш, че девето е много високо ниво, ли? Виж, даже аз ба настигам вече. Опа. Ти не го видях. Това пича стигна ли ме там? Това пича стигна ли? Откъде да знам дали те има стигнал, защото да знам къде си. Оле, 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 оле! Оле! Скипваме нива, момчета, скипваме нива. Брат му гра, не знам какво се чека да направя. Окей. Сича сега може да бъдем дали е пред мен или си не. На кое ниво си ти? 50. Това на 40. Мхм. Ма я го изчакай, защото той те изчакал един път. Е да, ама кога ще почвам, смисъл. Чакам го сега за тук. Аз ще ви стартирам, аз ще ви стартирам, защото ти първо може да почваш по-рано или пък нещо. Чакай го. Ай, стартирай, да. Не, няма да рисам. Чакайте. Стойте на едно място там. Много време ще губим. Момче, да знаете ли, кога аз оставам стрима, ендвам ви гейма, искам после да ми, да ми кажеш, че кой е спечелил. А ти къде отиваш? Цъкам се едно друго момче. Който е спечелил да пише чата. Няма проблем, ма. Той обаче ти има с дилей, да. Точно си казал. Те, че вие се го оправите там. Кажи на пич, кога удари скирка, тогава тръгваме, чули? Да, когато той удари скирка, тръгвайте. Чакай, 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 чакай. Чакай. Какво чакай? Ей, той каза ок. Ай, чакай да ги видя. Не, искам да му разкажа историята. Томи. Каква история? Тука драго. Чакай, не, Павел, това е брат му, това е брат му, спокойно. Аз съм братът на уния 10 годишен. Румбата ли чух някъде? Да, румбата. Чуваш румбата. Разбрали? Томи, искам да ти кажа, Томи, сега искам да ти кажа, буквално един 0-10 джойна и ми се отваря само. И човек после ми вика, първо вика, че е на 10, после на 12, после на 13, после на 14, брат. И почва да взее това, аз го наливам буквално. Момчета на стрим сте, сега ще видите какво ще ви пусна. Той буквално го наливах с лъжи. Буквално той му наливаше с лъжи.
А, чакай, пойди да чакаме по-скрипи. Чакай, лати тука, лати тука. Момчета, момчета на стрим сте, не дейте вика, моля ви са. Няма, няма. Аз няма да игра на Creative. Е, лати той не е лош. Тука ще на разделена отбори, брат, че всеки събира койнове. Он идето допреди малко беше в Battle Royale, ама те го махнаха. Ама няма място за един. Good, Марки е ладумен. Има място за всеки, елати, елати. Марки е ладумен. Купа ръце, момчета. Аре, идвайте тука. Аз няма креатив. Къде? Е, вижте, аз отбелязах. Ама аз от кого да игра? От клавиатура или от контролер? Каквото прецениш. Я, ама сега кой? Кой иска да е с мене? Който иска да е с мене да става твой тим? Аз искам, аз искам. Аз искам футболистката. Добре, Тя се оча да игра соло, аз няма да игра. Добре, ставай втори тим. Добре, ставай втори тим. А, втори, окей. Ние сме 5 човека. Ние сме 5 човека, ние ще сме 2. Няма проблеми, аз съм много добър тук. Сега ще видите. Готови ли сме? Сме 2 на 1, ние сме 2 на 1 буквално. Е, добре, футболистка, ставай първи тим. Моля са. Че аз искам да съм със секрета, че ме е много добър тата. 3, 2, 1. Давайте, момчета, правим ги. Ама, ако се прави тук. А, пича, ма, то пуска на рандъм. Добре. Себе ще сега става. Ела, идваш при мене долу, взимайте отдолу оръжия и са бим. И на кил ви дава по 50 пари. И после те пари ги дадат за по-хубави оръжия. А иначе отдолу се взимате оръжията безплатните сините. Ама можеш, ама само далеч или такова може да се стреля? Откъдето искаме? Ама вие може да наръщате. Ама слайпнаха! Минус 91 някой. А, лук! Оп, едни бързи 1000 парички си взех. Как? Не, има места, където читва и сега вижте всякак на кошел направи. Как? Ааа, гутро паракрас. А, лак, откъде? Добре, моля, ти спри. Ей, брат, не, ава и... Ето, ето, пич. Е, брат, моля, ти спри, да си взимате... Добре, лати, ще ви кажа ви откъде се вземете, ма пиете. Не, бе, зай, бе. Е, лати, бе да се вземете. Оте, ето ка. Ето така няма да е интересно. Ето тук би трябвало да има една за вас, ако някой ви дава. Ето така не е интересно. Добре, аре, давай, играй. Ай, Той са има Рокет. Аз съм на тайна. В тук къде се качу, бе? Давай, брат, бах ти локера! Брат, крит, голяма ти върте, брат. Довършвай! Марки! Бъдем да това, брат. Имам бомба. А, браво. В принцип е хубаво, когато има повече хора, ти. Ама сега сме много малко. Ей, карай, кой е добър? Направя и ти, брат, ще му напия на глава. Или аз на тебе? Аз нещо пропуснах. А, секрета му бе! Ей, секрета е! О, човек, не иска бия много красиви си това, бе! Какво ми става, бе? О, не. За малко нахуй да мороке трае минути. Ама брат! Как имаш? Как си излезла да скари гот на помпове, брат? Трябва да имаш койнове. Ела, че ви дропна 600 койн и ви ще си ги разделите.
Ама те ако убива, ама вие повече няма да ви дропвам. Не, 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 не! Дропни! Не, чакай, чакай, чакай! Ела, ела с мен, ела с мен. Ама, какво правите, бе? Откъде ги взех? Ето вече няма повече на тези места. Аз си взимам. Ой! Ага, ми трябва от един кил и да се вземам. Не, аз бак хъпнах. Без да искам. Не, рак. Вие влез, ще ти даде ли да е, ще пусне ли от някой отбор? Аре, бе, довършете, ма. Ма, можеш да не спалниш, ме. Бягай, бягай, бягай ни в базата, бягай ни в базата. Бягай да ходим в базата, че точно размаш. Майшко! Къде се е мухнал? Не, видя ли ма, бе? Да, бе. Е, тук не мога се скрива. Не, бягай, морш! Скри се, ама да бягаш, ей. Не, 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 не! В момента, знаете ли кой ми пише? Знаете ли кой ми пише? Майка ти! Оня ми пише. Оня, Коня ли? Оня, който джойна в парк джойне. Ай, две в две на боксайд, бак тук. Тук е стената. Хубаво. Аз кой? Който първи ме удари скрика, ще се сменя в отбор. Какво? Не, тръгвайте всички да тръгват да му убият скрики. Който първи ме удари скрика и смене. Е, давай, брат. Аз не знах лапо. Ела, ела, ела. Ау, дабл джъмп. Хоп. Ей, ми секрета му удари, секрета му удари. Давай, брат. Хубаво е. Готови ли сте да умирате? Защото аз съм най-добрия на това и секретът като ме в отбора, аз много обичам да го кирам. А, клик си играем, нали? Някой ще ме информира ли? А, няма значение. О, 6:10, брат, още един час. Имам да цъкам после трахва на тренировки. Секретът е стая втори тим. Пичове да наричвате, сам това ще ви кажа. Окей. Не дейте старт. Добре, давайте. Е, не се вижда. Ани Минч. Кой е най-гений? А, какво е ти готова? Не, остей ти готова един като... Е, кой ли? Брат, не мири, тети. Вой, Крисо и бам. О, иди сам! Е, килна са, брат, няма. Майко, пича му убие след като му напих сума ти глава. Пича, аз те напих 140 глава. Му грая на два хита тя. Още един път. Ако си го кракнал да е, защото не знам колко му наби. Той ще направи. Той ще направи. Ужас. Точно това ли ще нам направи? Зими тази рибка, зими тази рибка и стани рибарски ресторант. Нямам думи. Правите рибка, правите ми. Нямам думи. 140 глава, аз не знам как не умрях, не знам, защо не му набих 200. Ама любов пъм, кой очакваш? Кой ще бъде монгрол класикнат? Не аз. Ама те са двамата. Не бе. Аз съм прикрит. Момчета. Секрет е, дава помпим правят. Освен това 40 глава на единия. Това се минус 70.
Не, никакъв шанс. О, ти, губим. Това е унижение за българския народ. Както и за мен. Но унижение за българския народ. Мамочки. Това трябва да се взема. А, Кристика, 35. Момчета, не 2 в 1. Секретът, моля да поемаме поне едната пътка. Аз другия ще го правим. Со, избери си по-слабия, защото не знам кой е по-слабия, аз другия ще го правим. Кой си избираш, секрете? Омаха. Футболистката кой? Изланата са добри, не мога казвам. Изланата са утре слаби. За мен е поне. Не, пусна съм лайв в TikTok. Ага. А как е TikTok-а? Абе, шоколом са е. Това е при мене, добрия е при мене. Дори един е дед. Само каски вата. Поне една рибка не мога да изям. Към патрона е. Взимаме рибата. А не, лъжи. Окей. Пиши, не ме ръшка, защото я правиш голяма грешка. Чини си, пиши. Мъжката. Не знам колко ти е набил секрет монграл, ама е било малко демидж. Аз дори май не го хитна. Няма две. Брат, след като съм набил 26 и 130 глава, още е жив. Джиджи! Ау, джиджи! Ау, добре, пич, харесваш ме. Какво? Нищо бе, какво? Това са едвете. Не, бля, това... Брат, криш, бе! Аре, бе, брат! Май нещо, бе! Джиджи! Брат, криш, аз това, бе, двамата отново, знаеш! Джиджи! Джиджи мушета. Какво правиш, брат? Той като се ядоса и това ста. Васа ми стой там идвам при тебе. Само из... Ама, ма бият на малко. На 20. Хора, не ма бият, моля ви са. Трябва пия вода. Въобще ли ме? Аре, аз съм готов. Не, 100 глава. Давай, Крис, правиш го, брат! Давай, Криси! Давай, Криси! Я ще ме газава, е. Не съм го бърсал. Колко? Не. Бих го. Браво, е, Крис! Браво! Мога, щото взема пича. Рейдж, я ми кажи, рейджна ли? Ами, ако ще рейпаш, чупи си монитора, не е банка. Не питам тебе, бе, брат. Не питам тебе, аз... Що ти са така обрънати, тя прости. Как мислах тази 200? Да, га, е.
О, я дошел все. Какво правиш, бе, Крис? Не стой да го хитнеш, защото ти беше сложил такова. Хитвам за 100. Павли, да държиш, а не, не пръв. Добре, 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 ай, хилвай се бързо. Докъде ги държи още? Дени стената. Здрави стъм, бе, 160 глава. 130 пак. Не, куби ме го прави. 30 лайт. Най-най. Не съм сал? Да, ти то ще е на едно. Позволяваш, какво си позволяваш? Аз обаче стрима ми е с много голям дилей. Сякай около 3 секунди. Браво, бе, Крис! Браво, бе, Криси! Оля, аз май съм цирен по... Оля, брат! Аз съм цирен по време, не така. Ще продължавате ли да ме досвати, пичове? Добре. Пич, искаш ли пак да повторим също нещо? Кое? Ето и деца стана, футболистката питам. Не, не, не. Аз... Ай, че таман ми е на музата. Таман ми е на музата. Добре, си глава. Ти на капачи. Брат, къде си ми, брат? Абе, ти нали тръгна да ти си ми музата? Брат, къде си ти мен? А ти мариш на майната си, разбираш ли? Вие сте леши, пълни келеши. Шикувам се, момчета, но сте добра. И аз така си помиш. Спалко, спалко. Пича, май го хитнах. За 69. Той 30. Не мога, Крис! И другия при мен. Брат! Ууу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 u Вари горишка и бе, брат, на малко е. Давай, не, не, не. Да. Какво джиди, брат, няма? Аз съм най-добрия. Окей. Аз като почна да бия по 30 глава, най-много ми харесва. Би след малко ще почна къде са ми 200. Момчета, мисля, че 200 почва да ми идват отвътре. 200, да ти ги наместя. Това патрона ще ти вкарам. Ако в крачката те набарам. Ама, нашко! Секрете, ти си много слаб, брат. Не ме стъквай, бе, брат. Секрете, ако още път реситнеш така рампата, ще ти размажа. Аз нито нямам нищо, моя брат. Той е нашия държина, иди секрета. Аз съм при тях, брат. Какво стане, стане. Когато... Когато секрета държи на Едит. 180 глава. Кой е хитна цяло 180? Вари го убивай, той другия минус 180. Ай, че се разгреве скоро. Това беше много добро, бе. Иска си ли да поискам на някои 4 в 4 на ония бот? Не, не, не. Много ще ги бим. Не, искате ли? Искате ли? Да им токсваме. Айде, айде. Айде. Ей, ти му пиши, аз тук ще ги правя.
хубаво. Не, не, аз съм в парти с тях, аз просто съм Димчано. Къде си бе секрети да ипа твоята свиска майка? А, не, махни се от камерата ми, брат, цензурано става. То с поличката му мба. Този човек, този ми измисли оправдание, че няма, че няма с кой, няма хора. Добра, ще ти техния тим. Вика, че има много негови приятели, които може да покане да, че, да, че, и, да, и да ни каже, че той е на 12 и сами казва, че няма с кой. Бах ти лъжеца, казвам ти. Добре, бе, братко те интересува, бе. Лапите са това. 12, пак е лапе. Той там сигурно сега ги е такова, Фенче. Да. Фенче. На бяло е. Крис, брат! Ти стоиш зад братка, трябва да си бити. Най-ной. Дага, тука бе, секретът ти... Свинчува малка. Крис, брат, не може да ма хитни, брат! Споко, не, не е за много, не е за много дълго време. Криси, не, маме! Ето е! Криси, маме! Браво, брат! Майко! Майко, майко, нали взех материал, бе, брат? Бил го. Че бил си, ма? Не, някой да пишнеш на стрима, защото малко не ми се дигни мотивацията. Че ти спича, не трябва да ни бия толкова със слаби. Томи, Марти, как се казваш? Как се казвам във Fortnite? А, не, не, не. Демек, Томи? Добре, бе, момчета! Ако ще път направите да се нови киквам. Спек, салам! Брат, защо кой си пил, бе, нинджа? Е, ти си лидер, бе, какво ти казвам да кажа? Ама не, Исус, при тя парите да в едно женско е, на стрима се подиграват на вас. Ако искаш да влезна от твоя, ако ти искаш да. Крис, брат, дръж, че... Той 40? Не мога да хитна, брат. Ето съм детра. Ей, секрете, ако още път си гледаш на телефона, какво правиш, секрете? Ако още път, брат, не дойдеш да ми помагаш, докато ги правите с на нула. Крис, малко по-зло става, бе. Ай, да, брат, бе в едно. Без искам, без искам, без искам, Фенти. Карай, карай, карай. Ей, брат, секрети, две при мен, защото трябва ги обръщам. Брат, и с него го кракнаха поне три пати. Чакай, не се бийте за малко. Искам да поканя ония бот. Няма да поканваш никой, бе, ботка такава. Ти си ботката. Ботка такава. Къде си бе? Томи, къде си? Аз тук се бия с прото. Ти смееш гамби. Бранс, друг е веднага идва. Какво чил ме викаш ме пич на чата? Виж какво правят. Секрета няма димидж. Брат, чувам на някой майка му. Бате, пише, защо бе? Пак са домата в един бок. Някак се опитва да ми направи шитон. Бате, даже не са пред тебе, какъв шитон, какъв петля. Не са при мен ли? Я погледни пак. Двамата, защо си двамата са при мен? Това беше. Всички ве за монтажа. Кво лека? Кво лека, лека. Аре, последваме или ме предумат? Парата, парата, лека. Сега ще последвам, чакай. Брат, едва не съм на място. Ай, сега последвам.
Не мога, хитна, брат. Брат, бия му два пъти глава, 30. Ай, пуша, последвам, защото се не мога. Парата вика. Междуто знаеш, че слъпиха. Секретите си уникално слъпе, брат. Аз точа един за другия идва. Ма те и двамата са да О, о, чакай, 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 о. Добре, що? Нас съм то била, ще пустени. Не мога, брат. След малко даже ще спирам стрима. Кой иска 200? Не, аз сам ти влезнах, то ми тук иде. Аз първо ти. Лека пикекс. Тези няколко шота, брат, отиват за монтаж, който скоро ще направим. Он не измамата. Първа? Първа дистанция на двамата по 200. Оставам ви да събия, оставам ви да събия. Чакай, чакай, стой на нас, стой на нас. Брат, ела. Минус това. Карай, карай. Карай, поне направи. Брат, ще оставим едно в едното за събудия неделя, разбра? На едно е. Буквално е лато како цели. Бързо го цели. А така. Да, е, танцуваш ли, ще танцуваш ли, пич, 130 глава ви вбия, бе, брат. Ви пичовете, не... те с пичове не са съзнаят колко им бръзва. Ай, още път да почнеш да танцуваш, ще се досам още повече. И няма 130-ката, ще апдейтне малко. И исках пикекс. Почитам това при приложение, че го пикексвам. Брат, кажи на баща, за да мукне. Част е двама за гимютна по принцип. Точно тебе се чува. Чакай сега, вие какво правите? Брат, бейте без секрета, какво правиш? Танцуват ми, бе, брат! Си му неандерталец. А така. Танцувай, бързо танцувай, защото те спичува, когато ще ми играе тежките тези. Чай се ще ги анмита. Чай да анмита. Ало, футболистката! Футболистката, чуваш ли ма? Си
Викра се, я питайте футболистка дали ме чува. Оставам ви я събийте. Давай, брат! Окей, ама, брат, що пича, дай си като е кликна в 15-6, брат. Не знам, брат. Даже го кликнах как такова, как казва, аре сега да го пръсим на бокс лайк и после покам резултат е екзит. Не, наби ми 200. Брат, какво да е си пича, бе, леле? Лека пича. О, не, този шитан, който ви набави клис, леле! Много супер, леле! Най-слабия от тук вън, направи ти ви щастливи, брат, нямам ден. Ти ли бе, пич? Хареса си 200-та, беше и малко сладка така. Нали знаеш, че учиваш за монтаж? Нали знаеш, че каза, че как ще набите на 15? А каза, че ще набите на 0? И просто се показва резултата 15-6? Ама не знам. Не мога. Скаш ли, я бактухъп, пич, бактухъп за едно в едно. Имам 5 минути. Бактухъп. Леле, как дава бактухъп, а клипнат с TikTok, леле, нямам дума. Клипнат си в YouTube, искаш ли едно феномен, печела? Да клипваш тогава. Ще бактухъпнеш ли? Пичо, виждате ли как пича просто не иска да дойде? Добре, я виждам. Ами айде. Ей, ти го кликна. Влизай вътре с тая първи тим. Зоната, трябва да реши хъпа, че зона клипа. Няма, спокойно има време. Аз си без стои още 5 минути от сега. Ще бия малко и след ще бъдам. Ай, влизай. Бактухъп ли, Крис, бактухъп ли? Кой тим си? Първи. Ако искате, може да дойдете до нас, къде и твърте. Не, лати, държа. Да влизаме ли? Давай. Пак аз тук ще ям. Може. Не. Марти! Играл чист сезон! Играл чист сезон на контролери от 2 сезона на мишка клавиатура. Ей, браво. 190 гола. Тук ти бърза. Не знам. Е, много малко демидж бият с тази помпа, брат. 30! Брат, аз предпочитам за целя с помпата, а със семката толкова с помпата е. Целя с 30. Вау, не че аз не тъпхексах 2 пъти, брат. Премалко. Ама 2 пъти с твой съборник и мой. А тук пих си само ние двама. Добре.
Браво, браво. Уу, денсинг, денсинг, денсинг. Върсвам се го за първи рун, където ми направи щитон. Признавам си, какво направим щитон, ама върнах се. Ще снимаш ли за TikTok после? А до колко искаш? Интересно, брата съм умокнал, давай. А ти какво тренираш? Брат! А, ти какво брат, тренираш? Чакай малко си видя репле. Значи ресетвам рампата с тело се кача отгоре. Качвам се и ме телепортва. Майкото си игра, ако не може да е малко по-траш. Джиджи, гуд хит! Виждаме героя край отряд. Виждаме героя вече не е край. Виждаме героя как виждам се. Виждаме героя. Той не може да хитне. Другия герой почва с пами семката. Каква драма, дами и господа. Той хитва, той стрелва. Той е дитва, той не оцелва. Той е другия дитва, не оцелва. Оцелва, и двамата оцелва. Единия герой хитна. Он я струи, и то струи. И дитва не хитва. И беше убит, дами и господа. Каква драма, какво шоу. Давай направо два бона за плата, брат. Щолко хубаво направо. После да миниш през мен, ти платя, пич. Какво? Викам на другия пижат, да мини после да му платя. Както и не те хитна? Каква идея? А някой забелязва ли, че рибката на това? На Крекива вече била по 30. Не, брат, аз не знам къде се намирам, брат. В смисъл... Не хилва по 30, по 40 хилва. Мен ма хилва по 30. Явно, защото си бил на 170. Не. Явно не си видял правилно демджо. О, заеби. Той хитва, той дитва, той пак е дитва. Играча бяга. Играча яде, играча пи. Играча вече яде. Играча е на... Много. Играча спане. А, виждам ли си какво е блок е право във въздуха? Играча спане. Другия играч е дитва. И кой е дитва? Е дитва, ако дитват. Каква драма, какво шоу, дами и господа? Той флексва, дами и господа. Какво шоу, какво шоу? Окей. Не, джиджи. Не се отказвай, не се отказвай. Не, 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 няма там. Няма. Ще се държат. А, доколко ще играем? Еми, дръзвам. Доколко искаш? Ти нали още нещо се спираш? Ами, имам време до 50, а в момента е 42. Не можах да я ресетна бързо. Много бъл съм бавен. Ма между другото сложих рампа на грешното място, защото ти е дитна. Не знам, брат. Сложих рампа буквално за тебе. Първия път. Първата рампа, аз сложих две. Дами и господа, ето ги нашия герой. Нашия герой не може да хитне. Проси! Нашия има число отзаде. И то много хубаво число отзаде има. Това е най-хубавото. Да. Това значи нещо хубаво.
А, не от туда, брат. Не от туда, най-много назад да ми бежа, брат. Играча бил 76. Другия играч, дали ще едитне? Папа, кой е? Окей. Good damage. Thank you, thank you. Знаеш какво, Крис, я бабка му да играем двамата нещо. Чакай, чакай малко да го изиграем. Ай, играем до 7, искаш ли? Кубой. Крис, бабка какво бъдеш ли? Не супер малко. Какво искаш на двоя? Ох, се напрегнах. 170 глава. Брат, ти си лугът, ти си правиш бавка с мене. Как е с бич? Лепнахме си, какъв демидж? Лекъв. Да. Златен пом. Ела, ела, ела. Златен пом. Искай играй златен пом. Добра, аре, лах пом. Синя емка. Не, ти беше 300 между другото. Граплер. Другото мога мон глата сека, но не ми е удобно да го направя. Просто иди на Крис между другото на твоя. Крис просто. Той ли си като го правиш на своя път? Да. Готов? А става ли да избягам? Не. Оцелен по врам. Фак. Ти си хайнграунда, май. Хайнграунда. Сега, що си още там, бе? Влагаш за? Не. Боксфеса. Може да пикваш? Не бих. Къде си, бе? Боксваш ли са? Ей, така ми се струва. Не, как му целим, бич, майко, давай да играем. Ма може 3 минути. Майко, брат, много ти бърза, брат. Аз също Крис съм загрял, Крис. Спокойно, аз съм загрял. Не мога да за малко. Тикток ли? Не. Знаеш ли са? Кажи ми само, че не стримваш. Стримвам. Тога, не е за стрим. Не е за стрим, просто. Покемон, ей го покемона. Е, това е за стрим. Аре, който вземи този рунд. Изпирам. Sorry, Grinch.
Чакай, я хочу всем загрел. Арош не мова. Что, чего ты решишь? Ну, куда мне сетки сам кранфул? Фак. Не ты. Где сюда? Мамки, Крис и Яков Томика. А где? Алло? А, то я ушел. Добрый, айда чи. Давай, почвай. Чакай. Чакай, ла. Ла. Не надо смешно. А, как мы сюда ходим? Полезно. Все, этот кекс нам мал. А чё вам чё? С первым стримом. Ара, последний. Добрый. А чё вам чё там?